И здравейте хора, аз съм Филип Боб и днеска, както виждате, сме на море на вилата. Това е моят приятел Теодор и днеска той ще се вцели в тази бутилка. Той е на 6, а пък аз съм... Не, той е на 7, аз съм на 8. Не успя. Той фейлна. Да, мисля, че стрелите са някакви магични, нали така, Теодор? И ще правя клип също на Bean Bozlet Challenge. Да. Извинявайте, момчета, да се намира едно чорапче паднало долу малко бебешко. Беличко. Хора, аз ще спра клипа за малко. И така, хора, върнахме се. Хари, да. Хари, цели са. Добре, хора, той сега ще снима. Да. Аз ще спра клипа за малко. Не, просто искам. Виж, сега ти снимай, ей така снимай. Добре. Хора, малко ще... Не се знае. Какво? Това е приятелят ми. В момента правиме клип, че ни публикуват в интернет, че как целиме бутилка. Ари, снимай, хора. Той сега ще снима, махни си пръстъчица. Ей така. Така. Здравейте, хора! Здравейте, хора! Сега приятеля ми ще демонстрира как стреля. Извинете, хора, ама може да е малко странно, но може и да не оцели. Не очаквайте на публикуване. Малко странно, може да се снима. Това беше някаква магия от някакъв дух. Ура! Извинете, но направихме най-магическото нещо. Стреляхме с невидима стрела. Да. Да, да се стреля аз. Аз целих по първия път. Да, тази стрела е дефектна. Така мисля. Какво става тук, ура? Стой, бутилка, мръсна. Ще го оцеля. Чакай. Някой човек да не кика и отряк от тук да му идва въздуха. Ето ще стреля. What the hell? И хора, това беше за този кратък клип. Хубаво лято и чао!